Търсите решение за вашата уредяваща коса? Чудили ли сте се някога какво на първо място кара косата ви да пада? Може да е свързано с гени, хормонални промени или дори вашият начин на хранене. Много продукти твърдят, че предотвратяват косопада и могат да възстановят загубената коса, но за съжаление не могат да го изпълнят. Защо е така? Нека започнем с причините за косопада. Човешката коса е сложен мини-орган. Здравите космени фоликули постоянно растат и се възстановяват сами, но този цикъл често бива прекъснат от досадният хормон, известен като DHT. С течение на времето космените фоликули, засегнати от DHT, се смаляват, докато станат едва видими за простото око. Повечето продукти наблягат върху намаляването на DHT на хормонално ниво, но често само забавят косопада за кратко време. Също така могат да доведат до сериозни странични ефекти. Трябва да има по-добър начин. Научните изследователи на TRX-2 са надминали съществуващите подходи и са свели поглед до молекулярно ниво. Те са изследвали основният фактор на косопада, който в продължение на десетилетия е останал незабелязан от други медицински изследователи. Това са калиевите канали. Калиевите канали са малки протеини, намиращи се в космените фоликули, които регулират прехвърлянето на хранителни съставки през мембраната. За съжаление, мъжете и жените, страдащи от косопад, имат калиеви канали, които са повредени и вече не работят правилно, което води до проблемни космени фоликули и уредяване на косата. Използвайки опита, научени от Оксфорд, те са изследвали над 1000 естествени и синтетични съединения и са стигнали до удивителното откритие. Комбинирайки силно пречистена форма на L-карнитин с подходящ комплекс от метаболитни стимуланти, те са могли да възстановят калиевите канали и да насърчат растежа на косата на молекулярно ниво. И най-накрая е създадена натурална, безопасна и ефективна технология за справяне с косопада. Представяме ви капсулите TRX-2, първият нов подход на лечение за растежа на косата за последните 30 години. Кажете с Богом на косопада завинаги!